Чекай! Идвам. Животно! Това е обир. Заповядайте, събудите се, близо спокойно, заповядай. Ай, че си на топлото. Събуй се, заповядай. Абе, животно! Това не разбираш ли, че е обир? Добре, как че обир. И за какво си тук не можа да разбера? Злато, чини, вилици и пари най-важно. Добре, сега ще кажа на съквартиранта. Идваш ли? Да, идвам. Идва. Може много по-бързо, при чингетата са дошли. Няма страшно. Люди. Ай, ще иска да награбва се, брат. Дела го знам някакъв маскиран, тук ми сочи пистолет от глъбте. Ето как ми сочи оръжието, Кажи бе! Ти съм циганин, не знаеш, че се правя чакам цял живот. Лошо вираш, че? Кажи му. Давай, че пари сега тръгвам. А ти пари, седни да стани за спокойно, се носи гласа, брат. Сядай спокойно. Заредене, да знаете. Добре, кафе искаш ли? Искаш? Да, искам, дай. Сега идвам, чакай. О, Какво падаш ти? Стана на воде, че искаш кафе? Аз отивам банята, пий ти кафе. Чакай. ама чакай, ти кафе Захар ли? искаш ли? Няма, ти кафе ли? Кафе, бе, брат? Аз сега разбирам защо се така. Турски внос, бе, турски. И за кой толкова се разправим? Така парти ли е имал? Аз разбирам защо си сега така Аз не пиян. знам къде съм. И на ти кафе му викаш. Да, бе, бразилски. Добре. Ще Ще го изпия, сега. бъде, че мириш тук на джиби, бе. Гледам тук компютър, има ти. Да, Хубав ли, вари ли? краден. Може ли? Вари, ма не съм го пробвал да видя ти да знаеш. Добре, ще го взема цяло. Ще минеш до година. До година минеш. Няма, ти пиям дурник такъв, не. До година ще минеш, лъдя. Аз да ви знам. Добре. Не знам. Ама това не е само, че е пияна и бута е масо. Чакай си. Прослуша малко то. Чакай малко. Чакай. Аз ти крада няколко неща, нали може? Може ли? Сега кода се върна. И бати пърдянка. Бъртолеч, за сина ми. Не, чакай, ще покажу. Охо, слънче. Ох, слънче. Опа, падна. Аз краде малко, за мен ли ще извиняваш? Ще убиеш терориста. Чакай, ние ще да време. Косъм за прилича. Чакай бяга от тук, бе. Не знам. Вчера беше същия. Милиония ден. Ела тук, води. Какво стана тук? Сега кой ще ще Защо се разхвърля? Парите казвам. Защо се разхвърля ти? Не се разхвърля, бе, аз сега идвам. Добре, защо се разхвърля? Стой, защо се разхвърля ти? Ще вземаш ли още неща и колко ще стана? Айде, ще взема и това. Какво ще снимаш? Взема! О, диамант! Да, бе, краден. Колко пари? Колко вчера? Добре. Взирам. Я да продължите. Не, как? Аз ти съм сигурен? Не знам, че съм прост, бе! Животно! Не, чакай! Чакай, не, чакай! Не! Стой малко, аз... Седеш на нас ли? Не! Върш, бе! Покажи му любов! Да ти гео ми сте вие, бе! Не! Гръбна оръжието! Где е бутър? Ела тук, аз толкова... Тръгвай! Ще го фана! Чакай, ще го фана! Не! Държ го! Пусти ме! Вземай, дай много обучите. Чакай, отвори! Най пистолета! Бъдти се ми от него, бе, човек! Бъдти се ми от него! Дай, върви! Ето! Скивай се. Това Дядо мраз, аз съм дядо мраз.
Mă, opiră, Zile, Luge. Vrei să știți că ăștia na Deadu Mraz. Deadu Mraz, asta e Deadu Mraz. Haide, vezi, bă! Искам пари, бе! Пари! Лъжици! Дилици! Прилика смисли, нали? Прилика, дай го мерси! Дай! Се смея, брат! Брат, бахи, Валите с маска, не стана, бе. Не стана, Luge, спарай, бе. Не стана, Спарай, бе. чакай да ти оправиш. Много са хилите, бе, брат. Аре, да го пистолета подла! Виж къде са секси! Стика за Фейсбук. Чакай! Кой къде беше? Аз съм тук. Добре, тук. О, чакай! Аз ще ти мога! Ай, Оксана, паса, ти много хубава манделя идеш. Много си баш. Айде, не знаеш нещо дел, бе! Аз ти, бе! Направим на стайче, бе. Deadu Mraz! Аз съм Deadu Mraz! Ма това брадари, бе. Държат пари. Върху, върху. Тук е